координираност. Така че не е толкова важно колко високо ще повдигнете крака. По-важно е да е изчистено движението и да не въртиме пръстите. И колко повторения? Отново правиме поне 15 повторения. С този крак? С този крак, след което обръщаме и правим и с другия крак, да. И започваме от начало другите упражнения. Абсолютно, колко серии, колко завъртания такива правим? 2 или 3? Значи, за начинаещите е възможно да им е трудно и една серия да направят. Ако не са Почваме от по-малкото. Почваме от по-малкото. След това правим 2 серии. След това може да направим и 3-та серия, ако преценим, че можем да се справиме. Всъщност сериите се определят от това, доколко човек може да се справя с движенията. То се усеща по принцип, ако виждаме, че ни е много трудно да направим още една серия, спираме до там, докъдето сме направили. Да. Ако виждаме, че можем да продължим, направяйки още една серия, можем да продължим и да направим и следващата серия и третата серия. Сега, знаеш ли, тъй като пропуснахме в началото да припомним упражненията от предишния път за външна част на бедрото, искаш ли да го направим? Така ли, че сме долу? Пак сме легнали. Пак сме легнали в страни. А дали ти как мислиш, дали е добре да припомняме първия, втория урок, аз така ги наричам уроци? Ами да, ако мислиш, че така е добре, аре да започнем от задните части. Ти имаш предвид от съвсем началото. Добре. И накрая да си направим един комплекс, разбира се. Значи започвахме с събрани крака. Ти знаеш ли, че аз това си го правя вкъщи? Ма не знам дали съм права. Така беше. За това вече си толкова свежа. И се изправя. Да, в момента те са ни малко по-високи столовете, но отново напомням, че може да имаме някакъв стол, на който да е за по-голяма сигурност зад нас. Да сядаме надолу. Сядаме. Изправяме горе. Долу издишваме при отпускането. И вдишваме Следващото беше същото нещо, само че с отворени крака. Отново малко повече. Да, по-широко от раменете. Отново сядаме долу, изнасяйки ръцете напред. Изправяйки горе, като в горната фаза на движението, стягаме тази. Тези бяха по 20 повторения, ако не се лъжа. Да, тези са по 20 повторения, тъй като вече това са малко по-големи мускулни групи. Да. Така. И мисля, че може да се изправим. Кое беше третото? Третото беше отново с събрани крака. Приклякаме долу. Изтегляме горе коляното. Отново приклякаме долу. Изтегляме горе коляното. Отново тук много важно е при изтеглянето на коляното да стегнем горе коремните мускули и да не клатим горната част на тялото. Както аз преди малко направих. Това е защото се разсейваш. Другото кое беше? Последното беше приклякаме, изтегляме кръка назад. Изтегляхме, да. Отново приклякаме долу, изтегляме кръка назад. Приклякаме долу, изтегляме. Хубаво трябва да се потегнем горе. Изтеглим назад. Това беше за седалището, за задната част на бедрото. Външна част на бедрото сега. Външна част, бяхме долу. Значи тук бяхме на лакътна опора, но отново е отпред. Упражнението, което правихме, всъщност крака е обтегнат. От тук бяхме в успи, всъщност. Повдигаме бавно крака нагоре и отпускаме долу към пода. Отново повдигаме бавно. Такива колко повторения? Такива отново ги правихме по 20, отново бавно и така доста концентрирано. Изтегляме горе, отпускаме към пода. Как да не си обичам работата? Всичко правя, ям, спортувам. Долу. Сега крака отпред, под прав ъгъл. От тук бавничко, за 2 такта изтегляме горе крака, връщаме към пода. Отново в крайната фаза на движение трябва да усещаме стягане в областта на седалището и външната част на бедрото. А тук работи, между другото, и вътрешната част на бедрото също. Да, усещам при прибирането на крака. Сега, след като го направим бавно, отново 20 на повторение, правим същото нещо в по-бързо темпо, но с по-късо движение, да. Ето това е движението. Така, това е за външната част на бедрото. И след което почиваме, разтягайки долу. Между другото, сега се сещам, че ние не показахме някакво разтягане за вътрешната част на бедрото. Искаш ли да покажем? Хайде да покажем. Най-приятното и най-лесничкото е, просто се събират ходилата едно до друго. Аз това не го мога. Сигурна съм, че го можеш. Не го мога, ще видиш сега. Просто пружинира с коленете. Колеги, давайте Елия повече. Не, можеш да отвориш малко повече краката. Целта ти е да се чувстваш удобно. Това нам е удобно.
Дай така, назад, ако Добре. се протегнеш, ще можеш ли да Кой го направиш? колкото може. Аз знам, че е важно да има опъване, разтягане. Да, много е важно това, за да може мускулите да не остават в това стегнато положение, в което са. Сега аз искам да уточня, понеже говорихте преди това за диети, искам да уточня, че правенето на упражнения всъщност няма да направи така, че хората да изчистят мазнините в точно тази част на тялото. Няма такова нещо като изчистване на мазнините в определена част на тялото. Това са упражненията обаче. Не, упражненията са една част от всички неща, които са необходими, за да може човек да постигне някакво отслабване, защото всъщност отслабването е загуба на мазнини, нали така? Много хора, гладувайки, всъщност губят мускулна маса, а не мазнини, което е лошо. Просто тялото разсъждава, аз в момента не приемам храна, нали, мускулите не работят, те по-не ми трябват, по-добре да взема от тях и всъщност ние де-факто не отслабваме, загубвайки мазнини, а загубвайки най-често течности и мускулна маса. Колеги, имаме ли време да повторим упражненията, които днес показахме? И да приключваме. За една минутка бързо преговаряме какво ново. Значи първото загряващо упражнение беше плието. Много грациозно движение. 15 Отпускаме пъти. долу и изправяме горе отново. Долу, максимално долу, докъдето можем, без да бързаме да се изправяме додолу, усещайки всъщност стягането по вътрешната част на бедрата. И докато трябва към центъра да бъде, да не отива назад. Да не е назад, всъщност не е в тази форма, стегнато таза напред. Така. Отпускаме додолу и изправяме горе. Прибавихме после вдигането прибавахме на петата, може да редуваме лявата и дясната пета, може да направим примерно 8 пъти в едната страна, в едната посока. После бяха двете пети. После бяха двете пети, да. Повдигаме горе, като отново тук фиксираме, отново не бързаме, изправяме бавно. След което събирахме краката. От тук отново изтегляме напред и по-диагонално до стягането. Това беше много хубаво. И връщаме обратно. Такива 15 помня. Да, да не люлеем крака, защото така нищо не правим, просто си губим времето. Да е смислено. Стегнато и мислим върху движенията. Следващото беше кръгчето, с коляното. Отново един хубав кръг в страни. Да. Може да си помагаме с ръката, така доста приятно се получава. И последното беше на земя. И последното беше долу на земя, да. Какво беше то? Бързо. Бързо. Лягаме. Долу лаката на пода. Ходилото. От тук повдигаме горе, отново петата води. Пръстите са обърнати напред. Отново нагоре. Елия, много ти благодаря. Аз също много ти благодаря. Беше изключително приятно. Отново те очакваме. Продължаваме следващия път. И до лятото сме перфектно.